А за всички вас сега ще пее един Борис. Но дали е дали? Но дали е дали? Борис, дали? Честит празник, приятели! Тяна ще видиме на страна! От Благоевград се обадиха, че сме тихички. Идеме на страна, си видни! Е, така ви искам вече. Приятели, искам да ви пожелая много здраве и много-много успехи. Честит празник! Както на всички вас, така и на нашия кмет на Поли, да му пожелаваме още много-много успехи. Започвам с една песен, която ми е най-нова. Искам да ви поздравя с нея. Тази вечер имам и един балет, с малко ще се включат. Забавлявайте се от сърце! Айде, весело! Ти си го бори ми утре за себе.